Почетният караул прие заместник командирът на военноморските сили флотилен адмирал Георги Пенев. Като се радваме на и празнуваме военния успех от 8 ноември 1912 година, трябва да отбележим, че днес за нас моряците от Балканската война са не просто тези униформени войни, положили клетва пред цар и отечество. Те са продължители на традициите от поборници, опълченци, капитаните и майорите от сливнишките и пиротските позиции. Председателят на клуб Миноносец Дръзки, Васил Кръстев, връчи на Военноморския музей официалната жалейка на Министерството на отбраната, издадена през 1959 година на легендарния капитан първи ранг Георги Купов, който по време на Балканската война е командир на Дръзки. На паметника на капитан Димитър Добрев, командир на отряда торпедоносци и кораба, бяха положени венци и цветя.